Спортист София срещу Метал Перник, деца в 2003 година. Само да не ги издържа бившото ДМЗ. Тъй ще ти се работиш. Аз се видим кой прави 20 на нерви, който си не си бил. Викам това, викам път по шофьор. Айде, Роби, още напред, бе! Айде, Роби, тръгвай, бе! Назад си, бе! Рови назад си, бе! Още напред, бе! Тя е кога играха. Айде, Бобчо!
Hai ca.
нарушение. Grazie, signore.
1 на 0 за Метал Перник. Thank you.
Край на първо време. 1-0 за Метал. Също спорти в София. Това време да е трето. Начало на първо време. Да го да изпълним.
Христо! Едно за метал. Давайте, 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 дав
Хайде, бабчо! От нашите? Мобик, това са ги. Да играе? Да. Не, ние без това имаме един вратар. Дай си боже се наложи някой от полевите за става. Второ по време е бъде за метал. Минилият кръг с деск. Не, кой панък е на него? Браво! Кой удари? Помниш ли това е сега? Тошко явно не има по-добър тренер от мен. Пас, пас! Много правилно си каза. Да. Връщай се към вратата, Теди!
За Метал Перник срещу Спорт София. Деца от 1-2-3 година.